Здравей, YouTube! Днеска, ще играем The Slenderman Ubi Roblox Map. И да, това ще е пак Roblox геймплей. Днеска ще се опитам да кача още едно клипче с така, което ще последва това, но да. Сигурно на Blockland или нещо, да. Ами, това е много просто едно оби. Няма да имам чак толкова много, което да кажа, защото няма какво. Бай. Admin powers. By admin powers. И така. И сега... Ох, аз не знам какво да говоря, че... Окей, мисля, че... О, боже мой. Това ще е от тях. Аз това, иначе аз така съм го играл, то е много известно. Беше. Така, аз съм го играл, това май е първата игра в род не цял Roblox, така. Това е втората игра, в която съм играл някога. Да, аз я помня много добре. Много. Така. Аз съм я играла там, значи бях като гест и бях като... Това спря тук! Какви са тези платформи? Какви са тези неща? Защо това прилича на Лего? Така. Да. Това ми беше втория мап, който съм играл. Първият даже не му знам името. Това е странното. Аз просто бях го видял на някакъв си Google Search без да искам, защото търсех за онлайн сайт. Да. Той беше първият мап някога, като съм играл. Аз ще се опитам да го намеря, но този просто ми връща много спомени. Много. Така съм го играл този, защото много пъти след това. Защото той е копирал от всеки. Така всеки копира го и го например, кръства да Суперман да уби, да Мина Ракока уби, да Roblox уби, да Noob уби, да Super Fast Easy, Mega Fun, Totally Not Fake, Super уби. Така някакви си, просто го кръстват така и да. Да. Аз това точно ме бъгва. Заради това. И много платформи. Също ако нещо там не вярвам, да знаете, че аз сега това го снимам в 8. Не чак в 8:45 сега е. Но да. Аз не съм спал, разбира се, аз съм зомби. Да. И да. Иначе Blockland видеото малко сигурно ще бъде по-късно днеска. Затова се подгответе. Как казвам просто. И да. Blockland видеото ще бъде днеска. Май. Не ви чак обещавам, защото му ви излъжа, ако така забравя или нещо. Но да. Може да има и Blockland видео. Нали, много Roblox играя. Не е добре за моята система. Съгласна съм, много добра. Просто трябва да играя Blockland за малко. Blockland обаче така добра игра е също. Да, и пак само да кажа, ако искате пак тази игра да играете, линка ще е в description. Окей, супер. Окей, значи Blockland, тази игра специално е много добра. Тя също се даже и по-стара от Roblox. Да, факт. Да. Аз специално мисля, че е много готина. Някой мисля, че е много по-готина от Roblox. Ето, понякога всъщност, да се съгласявам с това, но понякога си викам... не е възможно. Двете са еднакво. Двете са еднакво. Да.
Уф. Може да. Както и тъмън да прави клипчета всеки ден да ви забавлявам, докато гилалая не свърши. Определено някой от вас иска да свърши. Например, не може ли да свърши вече? Вече е било една секунда. И да. Да, мога днеска даже и 3 клипчета да плодна, ако не съм умрял. Да. И съжалявам за лагът, просто летно. Както и трето клипче пак ще е на Roblox, разбира се. И да, то ще е на един мап, но обаче ще е кратко, ако ще има трето клипче. Ще е доста кратко, защото мапа няма да има много за казване, по-скоро за ревюване. Okay. Наистина съжалявам за лага. Нещо ми е лаги, щом снимам. Или щом споделям екрана на Skype, щом съм. Нещо такова. Но на кой не му. Да, разбирам, че на всички му. Тук ти е дядо. Това е един трик. Така, що минава камерата ти през него, значи не стъпвайте на него. Значи ето това, ако стъпа на него, то ще падне. Кое така прави. Ето това твърдо не пропуска камерата, значи на него е. Ето това е трика. За да кажа на колко и на всички там, защото май само май 12.04 всъщност ме научи на това, като мисля. Иначе да кажа на Коко и на някакво. Да. Окей. Тук бях си много объркал, защото не знаех, че трябваше да стъпваш на синьото и да стъпваш на зеленото, защото обикновено то е по другия начин. И аз само се скачах в синьото глава напред. Беше драматично изживяване. Да. Окей, така. Тук дали е с код? Да, с код е. Ужас и безумие. Окей, там. Окей, там. Добре, сега да видим тук. Какво? Синьото те убива? За това не запомних. Сигурно това не трябваше да го слагат така, защото как може? Синьото е също. Ти отсевачката това. Това няма смисъл. Но да, е много старо. Некъде от 2008 май. Чакай, няма да видя от колко е. От 2011. По-късно. Да. 2011. Да. В 2009 не беше толкова популярно.
Еба. Да, не мисля също, че това е оригиналното уби, защото следва мен даже не беше известен. Мисля, че убито беше нещо като Funny Easy Super Ruby for Super Admin and Free Robux of OBC Lifetime. Нещо такова. Беше милиони местове си много игра. И са го откраднали, защото беше прехватило. И да. Имам само един проблем с тези стари обита. Че понякога те спамват във въздуха и няма, ето както гестата. И няма да можеш да се освободиш. И затова те бъгват. Да, и също всички, които победят, са отвратителни хора. Ето вижте. Той новак там ни пречи на пътя. Аз това не го разрешавам. Не го разрешавам тук у Слендерленд. Благодаря, че ми показа пътя, бе. Смятам. Окей, я да видим този хат спамър, къде ще ни доведе. Този новак ни доведе на някъде. Супер. Чао. Той искаше да ни покаже, че ще... Или просто да е досаден. Или просто иска да... Така или просто иска да ми е приятел. Което аз не мога да отговоря, защото това е просто някакъв човек, който да познавам. Единственото хора, които аз приемам на friend request и не познавам. Не е майнен. И да, само на вас приемам friend request-ове. Както и ако ми сенете friend request до акаунта, не тук в игра. Но пак ще приема, ако е в игра. Но само ако сте мен. Защото аз съм някой от вас. Най-вече защото един от вас така има снимка на дядо Коледа Спайдермен. Да. Готино. Готино отфите всъщност. Да, и носи 2 точка. И да, аз чета много коментари, защото са само един. И да, иначе ако така нещо мислиш това за обида, не е обида. Този outfit много ми харесва всъщност. Ама говоря, че аз нямам тук, както знаете, аз съм си случнал акаунти, както вижда, даже не съм с Nevermind. Аз съм с някой съвсем друг. И да, значи, и нямам тук нямам Спайдермен маска. Затова аз не мога да имам Спайдермен маската вече, защото умрях. Колко близко бях. И да. Така, не го взима и за така обида. Много ми харесва този outfit. И да, пожелавам ти късмет. Да. Супер. Окей. Добре, тук. Тук. Не знам какви са тези неща, но ми плащате. Иначе да, аз мога да разпознавам майнер много далече. Защото сигурно говорят български. И да. Не знае, че това може да се случи. High jump, high jump, high jump.
Hyrule Jumps. Да, и това ме подсети. Някой път ще правя и Zelda Majora's Mask Film видеа. И ако питате какво е... Ама след... Какво е това име? Това е игра за Nintendo 64 и аз ще игра с симулатор. И си ме викате, какво е Nintendo 64? Ами това е конзола. Стара конзола. Не знаете ли? Иначе Zelda Majora's Mask, да. Ще правя такива летсплей видеа и на нея, щом намеря емулатор и да. Което разбира се, емулатор лесно мога да намеря. Хубаво всъщност. Всъщност мога всичко да намеря от това, но се притеснявам, че може да има нещо секретно. Иначе ако питате какво е Zelda Majora's Mask, то е за някакво си зелено детенце, което взима милиони маски, които го трансформира. Не е точно така. Които, например, има някои, които имат сили, да кажем, има Demius Mask, нещо такова, което го трансформира и може той вече да диша във вода, какво друго да прави, има и още една, която го прави на такъв, който прилича на Соник, по-фаст Соник. И да. Има и една, която го прави в мега форма на себе си, ама тя може само да се използва при последния бос. Не при последния, при всички босове. Сега да е бос. Да. Но разбира се, аз няма да е добър, аз няма да играя на себе си. Аз просто ще ползвам читове. И ако видите отде ще намеря читове, има Cheat ще аз по-читам. Cheat. Обаче има Game Genie на него и аз просто ще търся. И просто там ще активирам да имам всички маски, да имам всичко, имам да имам всичко. Нали разбирате всичко? Не разбирате. Одя, потуй нещо. Леле, какво добро убил! Значи само искам за giveaway, можете да ми пратите така към friend request на Skype, ако искате. Но говоря, че печелившия просто ще спечели и с него ще прави гличета, но да. Но можете да ми пратите, ако искате да говорим нещо. Аз обикновено цял ден, всеки ден съм на компютъра, защото нямам живот. Да, за това точно ще прави клипчета всеки ден. Цял ден, всеки ден. Да. Това уби е безсмислено. На този Слендърман трябва да отиде малко на диета. Вече това не е на профиле. Трябва на профила ми да пратиш friend request или реклами. Защото аз не акцептвам такива friend request от игри, защото може да е просто някакъв новак, който просто праща friend request на всички в играта. И затова никога не акцептвам. Как това не уби? Аз просто скочих за Бога. Пак трябва да ходя. Мразя ходенето, както и бъгнатата ми клавиатура. Много странно как тук мишката не е локната. Сигурно защото някъде щапам сетим се.
Е, така да се спра. О, боже, каква уста, каква красива магическа уста. Караме да плача. И разбира се, баджа. Какво? Ами, само има едно нещо, което всеки прави на Winners. Време да си сложа злечка и шапка. Чувствам магията на спамът в себе си. Yes, yes. Леле, какъв красавец съм. Yes, yes, yes. Лаля. Чакай един момент, само да си изкъпна всичките шапки. Както този казва да не правим ядъргът. Ох. Сега. Скоро се състои. Да, я ми дай твоята шапка. Това супер. Има фалшиви шапки. И така, мисля, че съм готова. Какъв съм красавец просто. Карай ми да плача. Карай ми да плача. О, мъгър, какъв красавец. О, боже, това да не е Слендърман, мов. О, боже, Шиндърман. О, мъгър. Толкова е реалистичен. О, мъгър, Шиндърман. О, виж какъв е страшеничък би. О, каква хубава походка. Просто иска да дойде да те издеме. Ами, това май беше... това беше на Слендърман убий. Днеска ще се опитам още едно клипче или две да направя. И да, от мене, чао!